Дами и господа, топло-летен ден, топлия годината водата. 40 градуса е в Пловдив. В момента сме на 1100 метра височина в Родопите, село Манастир. Асфалта е топичък, но са трай. Да видим тук една чешма с родопска вода. Часовника вътре да измери. Чешмата с родопската вода. Силно текат айсберги от нея. Като се измерят ците и после броят. Яко. Какво имаме тук? Да видим газовото котлонче. Газовото котлонче топле. Това е кабинката всъщност е на тази температура. Да. Кафето е по-топло. Да видим кафето. 82. 70. Май няма кошче. Кошче. Си ги съберем, ще ги изхвърлим. Виж на някаква цигара така се вижда. Да, свети като огън. Като факел е. Все едно гори огън от нея. Метал гори. Не, тук гори е такова голямо огънче. Ама на фона на пътя малко се губи.